Днес вашата упоритост ще бъде възнаградена с нови възможности, които ще донесат радост и удовлетворение. Взаимоотношенията с близките ще се засилят, а ароматът на успешна комуникация ще бъде навсякъде около вас. Днес звездите благоприятстват твоята креативност и интуиция, така че се осмели да реализираш нови идеи. Обгърни се с позитивни хора и ги вдъхнови със своята магнетична енергия. Днес лъвовете ще осъществят важни връзки, които могат да отворят нови врати в кариерата им. Отворете сърцето си за нови възможности и се наслаждавайте на находчивостта си. Днес козирозите ще почувстват прилив на енергия и вдъхновение, което ще ги накара да се изправят пред нови предизвикателства с увереност. Откритията и срещите с интересни хора ще донесат радост и нови възможности в живота ви. Днес енергията и решителността ти ще бъдат на високо ниво, което ще ти помогне да преодолееш предизвикателствата с лекота. Използвай този ден, за да реализираш идеи и да вдъхновиш околните с твоята страст и ентусиазъм. Днес близнаците ще се чувстват вдъхновени и енергични, което ще им помогне да справят с предизвикателствата. Общуването с приятели и семейство ще донесе радост и нови идеи. Днес е прекрасен ден за раците, тъй като емоционалната ви интуиция е на висота и ще ви помогне да се свържете по-добре с близките си. Отворете сърцето си за нови възможности и радостта със сигурност ще дойде сама. Днес девите ще усетят прилив на енергия и вдъхновение, който ще им помогне да се справят с всякакви предизвикателства. Взаимоотношенията с близките ще се укрепят, така че отделете време за общуване и забавление с приятелите си. Днес везните ще се радват на хармония в отношенията и приятни изненади от близки хора. Вашият чар и дипломатичност ще ви помогнат да разрешите всякакви неясноти и да създадете нови възможности. Днес скорпионите ще усетят прилив на енергия и мотивация, което ще ги подтикне към нови начинания. Възползвайте се от вдъхновението си и не се страхувайте да споделите идеи с любимите си хора. Успехът е на път. Днес стрелците ще се чувстват вдъхновени и готови за нови приключения, което ще им донесе радост и енергия. Общуването с приятели ще бъде особено приятно и ще помогне за разширяване на хоризонтите им. Днес, Водолей, твоят нестандартен подход към проблемите ще ти донесе нови възможности и позитивни изненади. Сподели идеите си с близките, защото те ще оценят креативността ти и ще ти вдъхновят допълнително.